Аз съм вашия кошмар в кухнята и днес ще ви покажа как не трябва да се готви. За целта аз съм си подготвил тук някакви продукти. Няма значение какви са, така или иначе ще ви покажа как не трябва да се готви. Взимаме едно картофченце и го режем както душа ви иска. Аз по-наедо, защото нямам време. Трябва да се бърза. Времето струва пари. Нарязваме и малко кремвирш. Оп, падна, няма нищо и достои не съм си мил ръцете. Веднага лук. Мамо, тате, ако виждате сълзи в очите ми, да знаете, че не е заради лука, а защото ви обичам и в момента си мисля за вас. Ето виждате колко бързо, лесно и вкусно става. Ако искате вашето заведение да фалира, аз съм вашия човек. Манджата не знам как се казва. Сега ще замесим малко пъчно. Понеже съм алкохолик, ползвам вино. Ето, става чудесно и на вкус, и на цвят. Шеф Манчев може много да ми завижда. Мога да му покажа как се прави. 100 лева на час вземам за уроци. Сместа се получава чудесна. Съжалявам, това е първото ни и последно предаване. Малко се припотявам. Трябва да се позабърша. Виждате. Бързо, лесно, вкусно. Всичко се умесва. После се запича, естествено, но до тогава има много време. Слагаме малко захар. Това е изпитана казанлъшка рецепта. Червено пиперче. Нещо ли ще да ръси. Малко олио. И се продължава с месенето. Малко отпада по земята, но не е проблем. Ние не сме гнусливи, пак и не е простояла една минута, така че черно пеперче. Оти Башваров също да се учи как се прави. Ами, общо взето това е сместа. Да не хабим материала. Слагаме го в табичката. Заливаме с вода. Тук нещо е залепнало. Аз обичам леко да ме накислява. Вие не знам как сте с киселото, но ако желаете, може да се сложите малко. И така, това е нашата рецепта. Може да се поднася студено, горещо, пече се около час-два. Ние сега ще го сложим в фурната да се изпича, но ще напуснем сградата, защото не се знае каква бомба сме сготвили. Благодаря за вашето внимание, запомнете, това не го правите вкъщи.